циците. Казвам се Соломон. Обичам да рисувам. И момичетата. Коя е тази красавица? Ми бе! Стана ли? Стана? Да си ходим или да танцуваме? Много си красива, като актриса във филм. В София с бляскава премиера беше представен българския кандидат за Оскар «Пътят към Коста дел Маресме». Преди първата си прожекция пред българска публика, лентата на режисьора Иван Ничев беше показана пред комисията на Американската филмова академия в Лос-Анджелис. Филмът е бил прият много добре и отзивите определено са били положителни. Заговори се дори за шансове продукцията да попадне в номинациите за Оскар за чуждоезичен филм. Българо-израелската продукция «Пътят към Коста дел Маресме» на режисьора Иван Ничев ни пренася на фона на трагичните събития от Втората световна война, като разказва на зрителите една романтична история за любов в условията на едно от най-трудните времена в човешката история. Време, в което властва контраста между омразата и любовта. Какво прави времето до мен? Махайте се на секундата. Ще се отървем от тия. Ще ги пратим там, където е място. Крийте звездите. Спокойно, след мен. След мен. Какво става, бе, момчета? Защо не спите? А чудовищата дебнат от всяка сяка. Ти огряваш всеки тъмен ъгъл със светлина, надежда и любов. Главните роли в романтичната драма са поверени на младите актьори Анжела Недялкова, известна на българската публика от филма Аве, и на дебютантите Кристиян Макаров и Стефан Попов. Актьорският състав включва едни от най-обичаните имена в българското кино – Татяна Лолова, Васил Михайлов, Георги Мамалев, Любомир Ковачев, Ернестина Шинова и Стоян Алексиев. Този филм е един от много обичаните от мен филми. Играя с великолепни актьори, играя с млади момчета, още не са станали професионални актьори, но очаква бляскаво бъдеще. Играя с актьори от Израел, които са български евреи и страшно обичат България, с голям мерак играха заедно с нас. Въобще всички актьори в Израел, които са големи и добри актьори, са от български произход. Това, че трябваше да говоря на ладино, това е един от езиците, на които говорят българските евреи. Не е иврит, не е идиш, а е ладино. А една моя приятелка каза: ама ти нали там си говориш някакви си твои, каквото си измислиш. Как ще си говоря, каквото си измисля? Говоря това, което е казано на този език и има отдолу, предполагам, че има отдолу превод на български. Едно изречение на ладино, изключено е. Ами аз трябва да изчистя ладиното. Ето,
Кажи ми едно изречение на Владимир. Това е моята любов във филма. Да. Пожелавам на всички българи и техните приятели от Чикаго да гледат този филм, да изпитат удоволствие, да знаят, че всъщност тази вечер от екрана ние играем за тях. Well, I'm very pleased to be here. It's an opening of a circle or a closing of a circle because I was born in this country, and I see many people that knew my parents for the first time, and they know me. I don't know them. So Sofia is very good and very warm to us. It's a lovely event, very friendly and warm, and I speak the language a little bit. So it's. I hope the film will be good and will feel after the production than what we feel now. Expectation, a big expectation. Зрителите ще могат да видят и първата драматична роля на Димитър Рачков. Дай Боже да е страхотен филма. Иван Ничев е режисьор, който е с традиции в българското кино. Знаете, че това е третия филм от трилогията След края на света и Пътуване към Йерусалим. Нищо не съм гледал, аз така съм малко суеверен, нищо не знам. Ще бъда абсолютно действен в тази вечер на прожекцията. Бъдете здрави, дръжте се, бъдете обединени, все пак българите сме талантлив народ и желая успех, защото той ме е нужен в чужда страна. Знам, че на вас ви е много по-трудно, колкото на нас тук. Аз не знам дали имам вашия кораж да отида в чужда държава, на чуждо място. Щом вие сте го направили, значи вие ме превъзхождате с нещо. Стискам ви палци и желая ви успех още веднъж. Филмът е заснет изцяло в България, а монтажът и постпродукцията са осъществени в Израел. Той е създаден по действителни събития, а част от прототипите на героите са живи и до днес. Продуценти са Несим Леви от България, Моше Леон Едри от Израел и Шаул Шерцер от Израел. Автор на филмовата музика е Стефан Димитров. На наградите Оскар филмът ще се състезава под името Българска рапсодия. Според продуцента на филма Несим Леви, макар и драматичен, филмът оставя един отворен край и затова говори фактът, че България успява да спаси своите евреи и по този начин да направи нещо, което никой друг в Европа не съумява да направи. Здравей, Анжела, поздравления първо. Благодаря. Как се чувстваш след премиерата? Спокойно. Да. Какво е усещането да работиш с режисьора Ничев? Доста леко минаха снимките като цяло. Той някакси не се е налагало да ми дава много корекции и да общуваме кой знае колко. Когато нещата са изяснени по персонажа и те оставя основно да го усетиш и да реагираш както ти идва отвътре, за да е естествено. Как смяташ публиката прие филма? Ами, още не съм имала шанс да чуя коментари достатъчно, но за сега уж го харесвам. Как се почувства, когато разбра, че филма е българската номинация за Оскар? Не мисля, че го осъзнавам напълно. Какво точно се случва, за да се почувствам някакси. Надявам се да бъде посрещнат добре. Разбира се, всеки филм има големи приятели, по-малки приятели. Всеки филм някои го харесват, други не го харесват, но това е съдбата на всеки един от филмите. Дай Боже да има добра съдба. То е, нали, като орисниците, които са застанали над бебето и така му желаят да има добра съдба. Аз също му желая да има добра съдба. Другото ще видим. Има ли човек на света, който като е направил филм, да не се надява филма му да се хареса? Но забачимеше кохани, забачимеше яще и Бенджамегада. Такъв няма. И аз съм един от тях. Аз много обичам младите хора, които са тръгнали към Америка,
Аз съм бил 10 пъти в Америка, показвайки свои филми. И трябва да ви кажа, винаги, където влизах, казвах, идвайте по-често на българските филми. Сега мисля, че няма нужда да го казвам, защото това бяха в години, което още нямаше много българи. Идваха поляци, идваха румънци, идваха и по-малко българи. Сега много ще ми бъде интересно да отида на някои от прожекциите, защото имам чувството, че младите българи там, това е една нова България. Нова България, което тази България се нуждае от другата нова България. Да взаимно да си помагат, да мислят какво да се прави с родината, защото България се нуждае от вас, от младите поколения. Така че желаем да просперират, да влизат в американското общество, защото те влизат в обществото на света. Това е много, много важно. Но да не забравят и България. Все пак, това е родината.